Черноморец Бургас разгроми Видимо Раковски с 4-0 в мач от пети кръг на елитния футболен шампионат. Пред едва 500 души на стадион Лазур бургаски отбор показа красива игра, интересни комбинации, агресивно поведение и закономерно грабна трите точки. Четирите попадения бяха реализирани в първата част на матча от чужденците в отбора. Още в четвъртата минута Рикардо Асис опъна мрежата с красив силен шут от диагонал и в 35-та минута отново той покачи за 2-0. Само 2 минути по-късно левия бек на Черноморец Жереми Фапоре отбеляза третия гол за домакините, след като бе най-съобразителен и бърз между защитниците от Раковски. В края на първото полувреме крайното 4-0 с точен изстрел оформи другия французин Жужу. Както през първата част, така и през втората бургаските футболисти направиха множество пропуски през стража Ивайло Василев. След този пети кръг Видимо Раковски продължава да е без точка от гостуванията си, а с печелените 3 точки Черноморец се изравни с ЦСКА, като армейците са с мач по-малко. Доволен съм от първата по време, трябва да бъда честен. Второто по време е типично по-български. Отпуснахме се, сметнахме, че матч е решен, пропуснахме доста ситуации.